Да, сега към още една ситуация с заплаха за саморазправа и заплаха за убийство. Получила ги е Петя Иванова от Сдружението Ангели на пътя. Кадри показват как обвиняемия влиза в магазина, където Петя работи и отправя заплахите. Той е обвиняем и за запалване на автомобил на свидетел на катастрофа, при която катастрофа умира доведения син на Петя Иванова. Извършител е установен, задържан. Оказва се, че има и други криминални прояви и трябва да изтърпи ефективна присъда от 1 година и 2 месеца за шофиране след употреба на наркотични вещества, без книжка и с невалидни транзитни номера. Защо и как се е стигнало до заплахите? Към Габриела Георгиева сега отиваме. Добро утро, Габи. Добро утро. На практика това всъщност е отмъщение заради търсене на справедливост и правосъдие. Към Габи. Добро утро. Софийска районна прокуратура привлече към наказателна отговорност 31-годишен мъж за закана за убийство, отправена към Петя Иванова от Сдружение Ангели на пътя. Сега е с нас, както и Николай Николов, баща на Васко. Добро утро, казвам и на вас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Получавате снимки на тялото на покойния си доведен син, както и снимки на човека, причинил катастрофата. Знаете ли кой ви ги изпрати и каква е причината? Не, получавах ги на месенджер от различни места и бях много шокирана как може, докато Васко е Георги и Светли ги няма, човек да живее по този начин. Започнах да споделям постовете, като на тях пишеше път на помощ Габрово. Нито знаех човека, нито нищо. И започнах да споделям. До момента, в който една вечер ми се звънна по телефона и един човек ме попита, аз не съм пращал тези снимки, как вие ги пратихте, дойдоха и ми запалиха камионите. Това е да кажем, че всъщност човекът, който ви ги изпраща, пише път на помощ Габрово, но не е той. Но се оказва, че не е същото момче, е някой друг, който ме е ползвал профила или е направил такъв профил. Извършителят отива, зрителите могат да видят сега видео и подпалва автомобилите на път на помощ. Точно така, като наказание, те отиват и запалват камионите му. Извършителят идва, истинският извършител, идва след това в магазина, в който работите и започват заплахите. Какво се случи? На 15.10 влезна въпросния Цецо в магазина и още с влизането каза, ти защо говориш за Александър Ковачев? Да, аз извърших палежа, тъй като ни беше счупена на гробната плоча на децата в деня, в който излезна присъдата на Александър Ковачев за убийството на трите деца. Призна, че той е извършил и това нещо, счупването, и да спра да говоря и да търса под вола теле. Бях доста оплашена, звъннах на полицията, казах за случая, свалихме камерите. Цецо беше задържан за 24 часа и мислих, че с това нещата ще приключат. Но те не приключват, след като от полицията го пускат, той се връща с още по-сериозни заплахи. Да, той се върна на втори този месец, събота, на задушница. Явно е изчаквал да няма хора в магазина, тъй като постоянно имат текучество, следяли се отстрани. Влезна много агресивен, започна да крещи, започна да вика, че ще влиза и ще идва когато си поиска, че ще прави каквото си поиска. Започна един спор между нас, нали, че поне в магазина да не ми идва, и неговите думи бяха, че ще ме убие, че ще прави каквото си иска. Звънах на 112, звънах веднага и на мъжът ми. Без да се замисля, видях, че тръгва да бяга, да излиза, и тръгнах да търся на къде тръгва, за да мога да информирам МВР, когато дойдат полицията. Слава Богу, те се реагираха много бързо. Дойдоха и хора, които ме защитиха от това, че иначе най-вероятно щях да бъда прибита. И така се стигна до момента, в който, слава Богу, много бързо се реагира и той е задържан вече и е в затвора. С днешна дата поне се чувствате спокойно. В понеделник в 8.30 сутринта пред входа на парламента организирате протест от Ангели на пътя. Кажете ни за какво ще бъде той. Аз набързо ще кажа. На 1 септември 2023 година ние пак чакахме депутатите, защото те 3 години ни лъжат, че ще седнат с нас на една маса и ще разговарят за нашите искания. За жалост, те тогава се скриха и на 2 септември, много добре знаеме, Филип плати с живота си безуимото им, между две министерства, близо до
парламента. Затова в понеделник на 11-ти, в 8:30, от цяла България ще се съберат родители на убити деца при ПТП и ще затворим входовете и няма да ги пуснем, докато нямаме не обещание, а пред журналисти да обещаят, че ще седнат с нас на една маса, ще ни слушат и ще спрат да ни лъжат. Николаев, катастрофа бе отнет живота на вашия син. Какви ще са вашите искания на този протест и съответно след това? Нашите искания, защото тук няма държавата спря да работи и всеки си прави какво си иска. Значи в друга нормална държава, при убийство при ПТП на пътя, в Америка, в Испания, в Гръция, Турция, да, за убито дете или при ПТП убийство, 20 години затвор. В нашия случай са 3 убити и 2 полуинвалиди. Някакви такива глупостни присъди дават 8 години, 6 години, 4 години, условни присъди, някакви такива глупости. Надяваме се да има справедливост обратно към вас, колеги. Благодарим ти, след малко.